الكره تاع باسكاو وتمسه. Песен е за момчето, твърде голямо за този град. От асейна му стигат тези мелници, този тесен площад за момичето, което вече ни слиза сама потъмно от къщи. И трябва поне и час за да спи. От асе, от асе, е, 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 е. Лятото вече свърши, време е за ново начало. Той събра своята раница, тя е готова да тръгне. Може би ако знаеха един за друг, нямаше да са тъй самотни. А може би ще се срещат пътя сега. После се връщаш през Оптиварна А, а тя дори по-далеч с горите скицници и вечно сама А, чакате някъде толкова А, гъдове, смееш се с листни тетрадката. Добре. Айде, пози, приятели. До следващия път.